Здравейте хора, в днешното видео ще рисуваме костенурката нинджа. Но обаче ще има уловка. Едната част ще отцветим с чисто новите шарпи маркери, а другата с плоска. Така. И да започваме. Но три много важни неща. Абонирайте се за канала с камбанката и лайквайте за още такива видеа. Добре, да започваме. Добре. Така. Ще скипвам видеото, защото много време ще ми отнеме. Хора, ето ни отново сме тук. Ето вижте докъде сме стигнали. Малко не се вижда. Е така се вижда вече. Чакайте, че не мога да наместя камерата. Ето. Добре. Сега ще продължим. Ето ме пак. Така. Ще изсуваме. Добре. Така. Добре. Сега трябва да направим устата. Ето. Получава се за момента. Добре. Добре. Почти сме готови. Това ще бъде също така туториал как да го нарисуваме. Добре. Добре. Костенурката става брутална. Ето. Чакайте. Сега ще ви я покажа. Става брутално. Абонирайте се за канала, ако ви кефи. Костенурката официално е готова. Ето. Лично много ме кефи. И сега ще ни трябва линия. Ето. Имам. И правим така. Добре. Чакайте. Ще го направим с само че трябва да си подложим нещо. Какво да си подложим? Защото, както знаете, шарпи маркерите са перманентни, аз не мога да кажа. Перманентни. Да. Така. И, както знаете, ако рисувате с тях, отдолу ще нарисуват отдолу листа, ще го нарисуват ето този. Затова трябва да намеря нещо да си сложа отдолу, за да не направим този проблем. Така че ще намеря нещо. Връщам се след точно една секунда. За това ще бъде няма и една секунда, за мен ще бъде 5 часа. Намерихме какво да сложим отдолу. Сложих два листа, които не ми трябват. Така, вземаме линията и така.
Видиш, точно така става линията, ама нищо. Ето хора, ще направим такива си ефектите, някакви измишлотини. Така. И коя костенурка да направим? Забравих да ви питам. Пишете долу в коментарите. Така. Но аз избирам да направя червена, защото... Не, защо ще правя червена? Ще направя синя. Защото съм от Левски, а не от Сиска. Така. Нека да започнем. Започваме с синьото. Обаче чакайте малко. Добре, готови сме. Сега от тази страна шарпи. Добре, вече сме готови. Ето какво направихме. И тези двете ги написаме. От тази страна е плоска, от тази страна е шарпи. Да, мисля да започна с шарпи. Така. Осветихме го, ето. Сега. Чакайте. Само да видя нещо. Добре. Трябва ни зелено. Добре. Така. Започваме. Няма да направим толкова време, така че ще го скипна. Понеже няма как да не объркам нещо. По страната на плоска почнах с шарпи маркерите. Как ще направя паспорт? Това само аз мога да направя. Айде нищо. Какво да се прави? И хора, едната част с шарпи маркерите, която трябваше да е плоска маркери, е готова. Наистина много добре се получи, много хубаво цветят. И забравих да ви кажа, че ще давам рейтинг на маркерите. Така, на шарпи маркерите им давам 9 от 10. Айде 10 от 10, защото са много хубави, много хубаво цветят. И айде да преминаваме към плоска маркерите. Преди да почна да рисувам с плоска маркерите, аз съм рисувал с плоска маркерите, както виждате са активирани. Трябва да направим нещо много изнервящо. Мале хора, значи вие не знаете колко време отне да го разтърскам този маркер. Май беше 1 час, не знам колко беше. Така. Май аз от бая време не съм рисувал с тези плоска маркери. Обаче трябва първо да си ги начертаем с черното. Чакай, че нещо трябваше да видя. И търскаме.
Добре. Добре. Трябва да повторим всичко. Добре. Компасално. Тук сме вече начертахме всичко. Ето. Тук трябваше с шарпи маркерите, но обърках. Добре. Сега отцветяваме тук зеленото. Почти сме готови с костенурката. Пускам маркерите, обаче съм отцветил само зеленото. Има много да се отцветява, чакайте. Добре. Сега, добре. Добре. Вече сме готови с зеленото. Сега трябва да почнем с розово. И хора, най-накрая сме готови с тази рисунка. Ето да ви я покажа. Искам да ви питам, за кои маркери сте ви? За плоска или шарпи? Аз съм за шарпи, защото вижте колко по-хубаво и плътно отцветяват плоската и направо като боички. И за това мисля приключа това видео тук. Ако ви е харесало, не забравяйте да цъкнете subscribe бутона и цъкнете камбанката и лайквайте за още такива видеа. И от мен, чао! Упс!